И така, здравейте потребители на YouTube. Аз в момента съм направил един Creative World и аз ви моля да ми казвате какво да построя и аз ще го построя. Главно за това съм направил този World. Просто си напишете в коментарите и това е. За сега. А пак после ще продължа с Survival геймплейчетата. В момента качвам шестия епизод. Това ще го пусна след шестия епизод. И след това аз казах ли ви, че тествах Dead Island и се получава не лаги толкова много, малко лагва. И ще правя клипчета на нея. Сигурно. А пък сега до следващия клип.